Добър вечер, гледате Светът и бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е професор доктор Юлия Добрева, икономист и преподавател във Висшето училище по застраховане и финанси. За икономическата конюнктура ще разговаряме, разбира се, в контекста на инфлацията, цените на енергоносителите, ковид-кризата и прочее. Здравейте, професор Добрева. Добре дошли в студиото. Вечер. Как сте? Благодаря, добре. Вакцинирана. А, така. Инфлация имаме и това е топ тема във всички финансови и новинарски канали и медии и прочие, но някои експерти започнаха отскоро да говорят за стагфлация. Това е комбинация от нисък растеж или никакъв растеж с инфлация и сравняват ситуацията с 72-та година петролната криза и с 90-та година. Има ли такива паралели и опасност от стагфлация? И всъщност какво представлява стагфлация? Всъщност стагфлацията означава комбинация на инфлация и безработица, висок ръст на безработицата, които обичайно вървят в различни посоки. Но когато се стигне до една дългосрочна инфлация, тя предизвиква въпросното забавяне на икономическия растеж. Съответно, имаме така повишаване на нивото на безработица и, за съжаление, най-лошия сценарий всъщност е стагфлацията. Да, действително, много анализатори свързват настоящата ситуация с кризата от 70-те години, която имаше сравнително еднакъв произход, т.е. беше породена от ограничаване на петролните доставки, което съответно рефлектира върху цените, ценовото равнище. Но аз не бих казала, че ние можем напълно да сравняваме ситуацията тогава с днешната или пък с кризата през 90-те години, защото първо ние не сме достигнали до такова ниво на инфлация, което да доведе до първо увеличаване на лихвения процент, който, разбира се, се дискутира от централните банки, но се прогнозира да се случи евентуално следващата година. И то пак в зависимост от това дали прогнозирания коефициент на инфлация, процент на инфлация ще надхвърли разумните прогнози от 2-3%, които се очакват да достигнат до края на годината. Всъщност за България 5% е, да, за Съединените щати, за България се така по есенните прогнози се очаква да достигне 3,8%. Но не знам каква е тази методология за 3%. Много хора се подсмихват като го чуят, защото усещането е за много по-голяма инфлация. Точно, много хубаво го казвате, усещане за инфлация. То е различно от самата инфлация. Нали? Изчисленията за инфлация са различни от усещанията на хората за инфлация. Ние имаме така драстично висок ръст. Всички вече сме добре информирани за това, породен от нарастването на цената на газа, съответно от доста така сътресения по линия на веригите на доставките. Те се отразяват върху цената на горивата в ръст на 20%, на 25% дори вече процента. Цените на храните на 4%. Но когато се обобщава инфлацията, тя взима съвкупност от стоки, които са около 860. И странна съвкупност от стоки, защото ежедневно, нали, не случайно из Фейсбук циркулират разни вицове от типа на отворих нова бутилка олио, веднъж се живее. Да. При цени на ток и газ, такива каквито са и на бензиностанциите, това, което се случва. Да, така. Разбира се, ние усещаме инфлацията първо от потребителската кошница. Когато цените в потребителската кошница, т.е. това, което ние пазаруваме всеки ден, рязко скочат, това е така първосигналната реакция на всеки един потребител, на пазара. Но нека не забравяме, че историята помни много сериозни коефициенти на инфлация. Има 90-те и друг... години, примерно, да. България, 98-та година, инфлацията е достигала 400%. Нали? Имаме инфлация в Боливия, която е достигала през 80-те години 10 000, 11 000, в Украина, 90-та, Зимбабве също. Така че
Всъщност прогнозите, оптимистичните прогнози са следващата година инфлацията да бъде овладяна. Като разбира се на това от, се... От какво зависи инфлацията разчита да бъде овладяна? Разчита се на няколко лихвения фактора. Лихвения процент ли е единствения инструмент? Лихвения процент е, бих казала, така последна стъпка. Тъй като тук говорим за една временен шок, който е породен от доставките. Или така наречената supply-driven inflation, т.е. инфлация, която е породена от доставките. Нейният временен характер всъщност кара регулаторите, централните банки да изчакат, да са в позиция на изчакване и очакванията са пазара да се успокои. Предвид, така разбира се, и благоприятните прогнози за икономическото развитие на страните, които се възстановяват от COVID-кризата. Нали именно това възстановяване и добрите ръстове на БВП, които са в развитите икономики, демонстрирани в последните три месечия. Откъде дойде това за стагфлацията и ниския ръст тогава? Голяма част от страните в еврозоната са в вече в доста сериозен дефицит по отношение и доста нарастващ дълг. Фискалната политика беше разхлабена и това съответно доведе до изключително щедри, бих казала, стимули за икономиката. Така, повишаване на търсенето, на което предлагането просто не може да отговори толкова бързо. Да, а пък Европейския стабилизационен механизъм предложи вдигане на дълговата граница за еврозоната от 60 на 100% от БВП. Да, това е моята оценка за това е, че е изключително погрешен ход. Европа който... дига тавана на дълга, така както в Америка се случва да, всяка година. Да, основно правило в финансирането, във всяко едно смисъл на микро и на макро равнище, е да не даваш допълнителни дългове, когато някой е твърде задлъжнял. Тоест, вдигането на летвата от 60 на 100%, само за да може така болшинството от държавите ще някои държави да отговорят. От еврозоната са отвъд тази граница. Да, Гърция, например, време. Е стигнала 200%, Франция е над 100%, 125%. Германия достига вече 75%, т.е. те са над 60%. Давам Германия за пример, защото тя има много централна роля в фискалната политика. Бенчмарк за финансова политика, дисциплина и прочие. Да. Но, както се казва, много е лесно да даваш обещания, трудно е да ги изпълняваш, а всъщност фискалната политика трябва да се спазва, колкото и да е рестриктивна. Какво би се случило, ако дълга просто продължава да си расте? В Щатите нищо не се случва. Да, няма изведнъж да се срине цялата финансова система, да настане някакъв финансов колапс, апокалипсис или да. Колапс, да. Аз не знам доколко може да расте този дълг. Разбирате ли? Защото в някакъв момент нещата трябва да бъдат преценени по отношение на това какъв регионален отпечатък. Да, ама ние явно сме минали граница, отвъд която няма връщане. Но не можем да се сравняваме и с големите икономики. Ние, казвате ние, Съединените щати, това са две различни икономики. Мащабите на Съединените щати, на икономиката на Съединените щати не може да се сравнява с малка икономика, каквато е България или дори икономика в рамките на европейската зона. Ема с цялата еврозона. Така де. Да. Защото, като казвам, ние имам предвид света. Защото теорията за растежа, за икономически растеж, която още от 50-те години, казва, че икономическия растеж не може да бъде неовладяван, т.е. не може да имаме безкрайен икономически растеж. Всъщност ние дори забелязваме забавяне в икономическия растеж, дори във водещите икономики. Като казахте България, как ви се вижда ситуацията при нас? В посока на кое? В посока на инфлация, в посока на развихрила се COVID четвърта вълна, в посока на предизборна кампания и страх да по се предприемат по-твърди които... мерки. Изобщо на къде отиват нещата? Моята оценка към момента е, че за съжаление ние закъсняхме много с вакцинационната кампания.
И съответно експертите казват, че мерките са навременни. Имам предвид експертите от сферата на здравеопазването. Може би те знаят всъщност какви са допустимите прагове и ако по тяхна преценка са навременни мерките по отношение на медицината, аз не бих казала, че икономическите последствия от тези така наречени навременни мерки ще бъдат благоприятни, защото ние сме пред прага на един нов локдаун, който, за съжаление, не знаем как ще бъде компенсиран. Миналогодишният локдаун беше компенсиран отчасти, знаете, схемата 60/40 и така някои облекчения за бизнеса, включително мораториум върху плащанията. Може ли икономиката да издържи пълен локдаун? Зависи колко дълго може да продължи този локдаун. И това действително зависи от нивото на вакцинация. Аз недоумявам защо все още в обществото има така недоверие към ваксините. Това е много тъжно. Това е колосална тема. Да. Хората е вярват тъжно, в врачки и в Лена съжаление, на Куршум, но не вярват в ваксини. Да, за съжаление, ние сме като една развита европейска държава, ние сме поставени в ситуация, в която отхвърляме вакцинацията, а същевременно Африка, за целия континент Африка, вакцинацията е едва 2%. Към днешна дата. Там недостига на ваксини, за съжаление, ще създаде един последващ проблем, който трябва да се осъзнае от всички. Тоест, това е проблем, който ще засегне целия свят отново, тъй като вие знаете, когато нямаме вакцинационно покритие, вирусът циркулира и той мутира, така че твърде вероятно е да очакваме нови мутации, нови локдауни. Това важи, разбира се, и за другите държави, не само за България и за нашия регион. И за това сезон настоява богатите държави, водещите, да дават ваксини на развиващите се страни. Така е редно. Защото ако не се реши глобално въпроса, а се решава само локално, ще има нови и нови мутации, нови огнища, непрекъснато. Но да ви върна на България, ако ми разрешите, имах предвид икономически как ви изглежда ситуацията, предвид инфлацията. И, например, предвид бума на жилищния пазар. Когато има обикновено балон в строителния сектор, има ли такъв първо, това вещае проблеми икономически. Има от миналата година доста повишено търсене на жилищни кредити. Съответно, това е една естествена реакция на хората да влагат своите спестявания в такъв тип инвестиции, което е добре. Не бих казала, че това поражда някакъв балон, все още на този етап, защото пазара е умерен и също така политиките на банките са достатъчно синхронизирани, особено предвид пулките, които имаме от предходната криза. Да, да, ама сме на едно от първите места в Европа и в света по ръст на цените на жилищата, което е сигнал по-скоро тревожен. Сигнал на пазара. Да. Ние искахме свободен пазар, така че... Е, добра инвестиция ли е в жилище в момента, според вас? Да, добра инвестиция е. Инвестицията в дългосрочен актив е винаги добра инвестиция. Кои сектори са под риск в момента? В този момент, конкретно в този момент, всички сектори са под риск. Предвид това, че всички сектори са обвързани с цените на енергията, косвено или пряко, и съответно цените на суровините и материалите, не бих могла да изолирам някой сектор. Ето дори сектора земеделие, който тази година имаше благоприятната така ситуация с много добри цени, ръст на цените на продукцията, сега всъщност е поставен пред едно ново предизвикателство. Цената на азотния тор, която е зависима от цената на природния газ, да скочи многократно, около 120 на 120% вече, което добавя допълнителни разходи. Споменахте, че инвестицията в злато е добра. Защо го казахте? Очаквате, че златото ще расте ли? Той е около 1800 долара за трой унция в момента. Защото е стабилна инвестиция. Златото, земята, дългосрочните активи, аз за това златото ви казах. Златото си е злато, нали? Да. А за криптовалутите какво мислите?
А, криптовалутите е интересна тема. Аз имам научен... Щом казахте злато, да идем и на другия фланг. Аз имам научен интерес към криптовалутите. Това е така, според мен, една интересно бъдещо развитие на финансовия пазар, което ще даде малко по-различна перспектива. Всички казват, че един вид инвестицията в криптовалута хеджира риска. Не бих казала, че това е така, защото самото инвестиране в криптовалута е рисково. Защото отзад няма фундамент. Не се вижда фундамента отзад. Да, но ние сме все още в... ако си представим развитието на криптовалутата като една планина, ние сме в подножието на тази планина. Имах среща това лято с един професор от Германия, който обясняваше точно това. Планината какво е? Кривата на цените ли? Да. Тоест очакват огромни ръста. И то не е само на биткоин и на етериум, които са така криптовалутите с най-стабилен растеж или съответно динамика, но и на други криптовалути. Знаете ли, към аз ги броих последно септември, общо бяха 5600 криптовалути видове. Тоест, Илон Мъск си избира една, пуска един твит и изстрелва цената в космос. Да, или да. Шиба Ину. Но зад голяма част от тези криптовалути стоят конкретни и реални проекти. Тоест, развитието в положителна насока на един проект съответно дава отражение върху цената на криптовалутата и обратно в отрицателно събитие съответно рефлектира веднага върху. Пандемията ли ускори всичките тия процеси, защото усещането за промяна стана много натрапчиво в последно време и то такава бърза, рязка промяна. Във всичко. Автомобилна индустрия се променя светкавично, криптовалути растат, падат. Да, пандемията действително даде много сериозен отпечатък и тепърва ще дава. Казвам го, защото не визирам всъщност COVID-19. Казвам го във връзка с това, че ние сме изправени пред потенциала за възникване на нови епидемии, които са породени от промените в климата. Ето за това всъщност е наистина много важно да осъзнаем колко е необходимо на този етап да направим колкото се може по-скоро въпросния зелен преход, т.е. намаляване на емисиите и едно успешно така овладяване на температурата. Вярвате ли в зелената сделка на Европейския съюз? Вярвам в зелената сделка до толкова, доколкото тя е... Може ли тя да бъде лепилото на проекта, визията за бъдещето на Европа? Да, би могла, ако тя бъде изпълнена по начина, по който е конструирана. Ако нейната архитектура бъде съблюдавана от всички държави, това е възможно. Но, разбира се, това означава една много добра и сериозна координация не само на ниво държава, но и в рамките на Европейския съюз. Ако ми разрешите да ви върна в България, това, че се теглат нови и нови дългове, трябва ли да ни тревожи? Не бих казала, защото България е в така доста благоприятна ситуация на 25%. От 100% от БВП. Да, ние сме на 25 ли сме? Ние сме на 25. Преди нас е само Естония с най-малък дълг за сега на 18. Така че по отношение на дълговете ние сме сравнително добре, но това не трябва да ни радва, защото най-важното за развитието на българската економика е гарантиране на економически растеж. Знаете ли, много ми любопитно... А той може да стане само по линия на инвестициите. Много ми любопитно, като дойде преподавател, винаги питам за студентите какво става в УЗФ, от какво се вълнуват 19, 20, 22 годишните в момента, от гледна точка на финансите. Какво им е в главата и приоритетите, да? Приоритета им е, разбира се, доходите. Като млади хора, те искат много бързо кариерно развитие, искат така бърза реализация и то срещу добро заплащане. Имахме конференция в началото на тази седмица с световно известния професор Бранко Миланович. Тя беше организирана по повод 20 години от основаването на Висшето училище по застраховане и финанси. И имаше доста активна дискусия от страна на студентите, защото неговата
тема беше бъдещето на капитализма и по какъв начин капитализма ще има нов облик и как би следвало новия капитализъм да помогне за намаляване на неравенствата. Те много се вълнуваха да разберат... Това е малко левичар или греша? Ами, не бих казала, защото вече много се размива в пространството лява и дясна политика. Вие забелязвате... Много и така на някой, ама не е съвсем да, вярно. Да, вие забелязвате, че вече трудно се различава. Може би е временно явление, но да, има такава тенденция. Но студентите много искат да така социална справедливост по отношение на доходите. Е, за млади хора това е нормално. Дали е възможно да се постигне абсолютно равенство, което, разбира се, няма... А какво си представят като социално справедливи доходи за един млад човек? При всички случаи доходи над средната работна заплата, техните очаквания са примерно над 2000 лева да има стартовата заплата, които са едни смели очаквания, но факт е, че всъщност почти 90% от нашите студенти получават такива заплати още веднага след завършването си, което е много позитивен сигнал. Финансисти, те са, би трябвало да получават, да? Да, същевременно ние много им помагаме в тяхната реализация. Имаме много добре развит център за кариерно развитие. Още от първи курс ние ги насочваме към бизнеса. Имаме създадена добра връзка с бизнеса, имам предвид в различни сектори. И те могат да изберат още от началото къде искат да се развият. Впоследствие да променят своето решение, защото решението на 18 години е едно, на 20-21 вече съвсем различно понякога. Така че... Добре, благодаря много за анализа, който направихте. Пазете се, бъдете здрава, желая ви успех. И на вас. Професор Юлия Добрева от Висшето училище по застраховане и финанси. Сега за финал искам да ви пусна едно видео, което обобщава ситуацията, докато в България ние тук сме в пика на четвъртата вълна и се готвим за локдаун. Вижте какво се случва в Европа и останалата част на света.